Добре дошли във вашия свят, където комуникацията е крал. Свят, където приятелите градят връзки, фирмите извършват дейността си. Семействата се чувстват по-близо един до друг с натискането на един бутон. Всичко това благодарение на широколентовия достъп. В Two-Way, новият ни сателит, произведение на изкуството, доставя интернет с висока скорост за всеки и навсякъде. И понеже Two-Way е сателитна връзка, не ви е нужна телефонна линия. Където и да живеете, Two-Way доставя със скорост до 10 мегабита на секунда директно до дома или офиса ви. От фермата до градски апартамент, Two-Way е достъпен за всички, със същото превъзходно качество. В много селски райони, а също и в някои градове, телефонните линии не са достатъчно добри, за да доставят бърз широколентов достъп. А може би и никога няма да бъдат. Благодарение на сателита обаче, това вече няма значение. Нашият сателит доставя широколентов достъп директно от космоса. За разлика от други доставчици на широколентов достъп, ние няма нужда да разчитаме на телефонни кабели. Нека ви покажем какво имаме предвид. Добре дошли на улица Two-Way, където всеки печели от превъзходните връзки. Хора като Макс. Той използва широколентовия достъп Two-Way всеки ден. Преди да се здобие със сателитен широколентов достъп, Макс не можеше да гледа филми, да слуша музика или да споделя снимки на компютъра си. Той просто беше прекалено бавен. А сега опитайте да го спрете. Това е Ема. Тя ръководи бизнес, който разчита на бърз широколентов достъп. Преди Two-Way, тя се чувстваше изолирана със слабата си интернет връзка. Благодарение на Two-Way, сега тя е по-свързана и по-ангажирана от всякога. Единственият ти проблем сега е да успее да се справи с всички нови поръчки. А тук идва и наистина превъзходната част. Невероятно е колко лесно човек може да се здобие с Two-Way. Всичко, от което се нуждаете, е една малка сателитна чиния отвън. Можем да ви я инсталираме или да ви изпратим комплекта, ако сте по-практични. И след това просто включвате компютъра си и готово. Наистина е толкова просто. Също така всеки може да си го позволи. С цени започващи от само 1 евро на ден, независимо дали ви е нужен интернет за самите вас, за семейството или работата ви. Има Two-Way пакети за всеки джоб. И ето, вече го имате. Бързо интернет покритие във всеки ъгъл на Европа. Сега има широколентов интернет достъп за всеки и навсякъде. Two-Way – бърз интернет за всеки.